отговори, нали, го поставяме. Това, което казах и преди, че ще отделим максимално възможния обем средства за рехабилитация на тротуарите, да правим на някои нови тротуари, защото с тези два булеварда и с Владислав и с Сливница, това е един голям повод за вата, който не се е случвало в скоро време. Така че по отношение на пътищата, мисля, че ще направим максимално. По отношение на тротуарите имаме доста на наваксване и затова съм разпоредил на господин Димитров да се извършат действия и смятане по количествена стойностна сметка на средствата, които ще са необходими за ремонт на тротуарите, които са в централната част, които са в много тежко състояние. Това е от един тротуар, това е от Минката зад съда в посока гарнизонния стол до 27 юли. До 27 юли да се направи една количествена стойностна сметка, да видим дали имаме средства. Другият тротуар, който имаме предвид, това е тротуар от Червения площад до булевард Княз Борис I, от другата страна на площад. Също е много тежко състояние, също необходимо за цялостна подмяна. Въобще, в зависимост от средствата, които ще останат след реализацията на пътната инфраструктура, ще отделим внимание в следващите месеци на тротуарите.